Добре дошли, дами и господа. Аз съм и днес ще играем Need for Speed Underground 2. Реших да се изтегля, защото взях колите и много яки са. И сега ще видите, че играем на игра. Не така. Така. Ще видите за какво се говори. Може да я поправим тази игра, чай сега. Може да я поправим. Да, можем. Така. О, да, тая яка. Добре. Така. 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 И започваме да играем играта. Правихме с колата. Направих едно яка. Сега започваме първата ни мисия. Много съм добър в тази игра. Сега ще видите. Не искам за първи път. Ако загубя, това ще е за първи път. Никога не съм загубил в тази игра. Много яка. Като видях колите, аз просто чудих се и реших да се изтеглям. Така. Ще има епизоди. Да. Не ме притеснява, че ме минават, просто аз и сега мога да си ги мина, както си искам. Първия, дами и господа, преминат. Това е първия. Втория, но ясно ще преминат. И така. Първи съм, видят, много лесно. Много съм добър тази игра. Ганто, че няма нитро. Ако имаш нитро, но яко ще бъде. Така, това е първият рунд. Така. Просто няма да спирате. Даже да сте в стена, няма да спирате. Просто вървите си. Така. Ето и даже да се ударите, пак ще вървите. Няма да спирате, защото ще ме настигнат. Да се ударите и ще се оправите, ама ако спрете, много бавно ще се справите. По-добре, направо си тръгвайте, без да спирам направо. Бах чаката кола. Да се пускам. Не ми пука. Така, продължаваме напред. Това е втория. Бах, ти са много слабия човек. Така, много съм добър тази игра. Ще игра 2 мача. Такова време. И по-нататък ще видим. Виждате, пускам се. Не пука. Чувам се.
Така, продължаваме. Пускам се, но си отивам, защото няма спра. Така ще ме настигнат. Вижте, още не са намирали. Това е третия, който защо няма да могат да минат. Ето където побеждавам, няма как. Тук съм вече шампиона. Бах чак тук, аз много се предвиждам с тази кола. О, победа! И това беше, дами и господа, победата! Това беше победата. И това да му са победата! Иху! Това е победа! Ще играя още на игра. Стойте сега, какво става тук? Кой е шефа? Ти ще ми се правиш, не стане. Ха. Това е. Продължаваме. Така, както казах, ще има епизоди. Яка е играта. Заслужава се да я пробвам. Така. Както идват тези стрелки, ни показва къде да отиваме. Ето. Така. Много мразя така, като се блъскам в колите. Така. Продължавам. Ето тук вече е първия рунд. Покажа, аз знам. Ето тук имам пряко. Но яката е... Тая кола е много яка, е. Аз вече там тази ще защитавам. Не знам хора, ама пробвайте тая кола, ако имате Underground 2. Need for Speed. Пробвайте тая кола, наистина ще ви хареса да карате с нея. Яка е. Това май втория ли беше? Това май втория беше, не знам. Ще видим. Буф. Бах, чак такова. Ето като сега гледа какъв дрифт. Да си ми излезе едно нещо. Не може да го прочита. Опа! Това беше яко. Това е третия, не съм сигурен. Така. Ако мога да играя на мултиплеера, ама няма стане. Ако имаш мултиплеер, можеш да играеш с някой. Да, това е втория. Така. Сега човек към третия. Така, продължаваме. Джантите много ми хареса, джантите. Много ми харесаха.
И победата се личи. Ето победата. Ей, сега го минаваме. И победа! Кой да стане друго? Победа! И за втори път побеждаваме. Всеки един клип ще е по 2 рунта. Това е. Пак същия дрифт. Същия дрифт, човек. Пак победа, маняка, И това беше, дами и господа. Коментирайте, абонирайте се. Дайте положително за клипа, оценявайте и чао!